73 годишната Велика Стефанова живее сама. Като всички възрастни хора е ранобудна. Със събуждането тази сутрин решила да запали газовия си котлон, за да сготви. Сложих боба и влязох да беля лук. Един път, като каза бух, бомба. Направо бомба. Те се изплаших, почнах да плача, погледнах огън. Излязох на вратата, добре, че ми донякъде да викам помощ. Лятото преживяла происшествие, при което пострадала дясната й ръка. Затруднението при работа с нея я спасява да не пострада сериозно. То добре, че се заеди той лук, че не додох по-рано. Ако беше да слагам тук на боба лука, ще да ме изгори. А в гасенето на пожара се включили съседи, които използвали мокри одеяла. Така огънят бил овладян още преди да дойдат пожарникарите. Взривът обаче е избил прозорците на остъкления балкон, а стените са опушени.